Следващите няколко минути ще ви разкажа за антибиотиците. Те са част от групата на антимикробните средства, а тази група включва антибиотици, химиотерапевтици, имунотерапевтици. Антибиотиците, както споменах преди малко, са метаболитен продукт на плесенни гъбички и някои бактерии, както и вече полусинтетичните и синтетични аналози на тези продукти. Малко информация за видовите антибиотици, за да разсея един от най-разпространените митове за антибиотиците, че те са силни и слаби. Ще ви представя медицински класификации на антибактериалните средства. Според механизма на действие, антибактериалните лекарства се разделят на следните групи. Подтискащи синтеза на бактериалната стена на бактериите. Подтискащи белтъчния синтез в микроорганизмите. Повишаване пропускливостта на бактериалната клетъчна мембрана на бактериите. Средства, подтискащи синтеза на нуклеиновите киселини на бактериите. Средства, подтискащи метаболизма на фолиевата киселина в бактериите. Според спектъра на действие, антибиотиците се делят на широкоспектърни и тясноспектърни, а според типа на действие се различават следните видове. Препарати, действащи бактерицидно, т.е. унищожаващо, размножаващи се и неразмножаващи се микроорганизми. Други препарати също действат бактерицидно, но само върху размножаващите се микроорганизми. Има и препарати, действащи бактериостатично, т.е. спиране размножаването на бактериите. С това исках да ви обърна наистина внимание, че няма силни и слаби антибиотици. Но най-важният въпрос за родителите е кога да се използва антибиотик, т.е. какви са показанията за приложение. Съвременната медицина е немислима без антибиотична терапия. Изборът на антибактериални средства за лечение на инфекциозни болести в педиатричната практика се характеризира със значителни трудности поради ниското ниво на доказване на вида причинител, както и промяна в броя и вида на патогенните инфекциозни възпалителни заболявания. Въпреки това, лекарят трябва първо да отговори на основния въпрос – трябва ли да се използва антибиотик за лечение на заболяването? Т.е. дали заболяването е бактериално, за да има ефект от използването на антибиотик? Кои са принципите при избор на антибиотици? В момента са формулирани класически принципи при използване на антибиотичната терапия. На първо място, основен принцип е назначаването на антибактериални средства в съответствие с предполагаемия или доказан бактериален причинител, както и неговата чувствителност към специфичен антибиотик. На второ място, антибиотика трябва да създаде терапевтична концентрация в огнището на инфекцията, а за това трябва време на приемане. За да се подобри ефективността на лечението е препоръчително използването на максимална, а не на стандартна дозировка. На трето място, изборът на антибиотик с максимална ефективност и минимална токсичност трябва да се комбинира и с най-ниската стойност на лечение. Основните критерии за лекаря, които са залегнали в основата на избора на антибактериални средства при деца, включват наличие на данни за бактериална инфекция, т.е. да има клинични изяви, а те са с изразения токсоинфекциозен синдром. Лекарите използват и лабораторни показатели, каквито са кръвната картина, скоростта на отаяване на еритроцитите и C-реактивния протеин, както и изследване на различни видове секрети за изолиране на причинителя и да се определи съответния антибиотик, на който той е чувствителен. Много често се използва и образна диагностика, рентгенова или друга такава, за доказване на бактериалното огнище на инфекция. Избора на антибиотик зависи от тежестта на заболяването. При този избор непременно трябва да отчитаме очакваните бактериални инфекциозни агенти, както и тяхната чувствителност към антибиотиците. Необходимо е да се съобразяваме, разбира се, и със страничните ефекти от лекарствата, както и възрастта на детето и толерантността му към прием на антибиотици. Не на последно място при избора е и
да подберем подходящата, удобна лекарствена форма. Това също е един от проблемите в педиатрията. Ако обобщя, антибиотиците са показани само за лечение на бактериални инфекции. Лечението с антибактериални средства трябва да бъде в достатъчно високи дози, за да се осигури не само клиничен, но и бактерициден ефект. Продължителността на лечение трябва да бъде достатъчна за инактивиране и отстраняване на причинителя от организма. При остра инфекция може да е достатъчно да се продължи лечението до 2-3 дни след спадане на температурата, изчезване на болката или изчезване на симптоматиката. Изборът на антибиотик трябва да отразява местната резистентност на най-вероятния причинител. Една от най-значимите грешки е назначаването на антимикробни препарати без съответните индикации и най-вече неразумно честата им употреба при вирусни инфекции. Това увеличава риска от развитие на резистентни щамове и увеличение на страничните ефекти. Нерационалното използване на антимикробната терапия може да има не само медицински, но и най-различни социални, морални, икономически и други последици. Натрупаният клиничен опит установява обективни критерии за диагностика на бактериални инфекции и оценка на ефективността на терапията. Установено е, че антибиотиците при бактериалните инфекции трябва да бъдат назначени възможно най-скоро. Това бързо начално прилагане на антибиотиците предпазва от развитието на осложнение и осигурява благоприятна прогноза. От тази гледна точка, в чисто практически аспект, и ако вашият педиатър не изключва възможността за бактериално заболяване, като отит, дори и без отоскопия или пневмония, дори и без рентгеново изследване, като се вземат предвид тежестта на състоянието на пациента, назначаването на антибиотик може да бъде оправдано. Например, при пневмония антибиотикът трябва да бъде определен и приложен в рамките на 4 часа от момента на диагностициране. С какво се сблъскваме напоследък? За съжаление, все още неоправдано изписване на антибиотици от лекарите. На второ място, самолечение от страна на болния или на майката на детето. На трето място, не използване на предписаното лечение или промяна в дозировката от родителите поради страх от даването на лекарства. Много често се използват само алтернативни методи на лечение с отричане на развитието на медицината като наука. Не бива да пропускаме и това, че родителите много често прилагат самостоятелно лечение, без преглед, защото при предишното разболяване доктора ми изписа тези лекарства и те действаха. Не по-малко важно е и това, че се съкращава времето за прием на антибиотиците, особено след подобрение на детето на втория-третия ден от лечението. Това се прави, за да не го тровим с лекарства. Ако обобщя, вие сте избрали лекар, на когото сте се доверили и който лекува вас или детето ви. Не ви съветвам сами и без изричното предписание от лекара да прибягвате до самолечение с антибиотиците. Провеждайте точно предписаното ви лечение, касаещо начина на приложение, дозата и продължителността на използване на този антибиотик, както и изписаните ви други препарати, например пробиотици. В противен случай бихте могли да навредите сами на себе си или на детето, както и да способствате за развитието на резистентността на бактериите към антибактериалните средства. Независимо от предписаното ви лечение, ако има промяна в състоянието на детето ви и това състояние се влошава, обърнете се отново към лекаря, за да прегледа детето. Не забравяйте, че при децата състоянието се променя понякога в рамките на няколко часа, независимо от приложеното лечение. Много важно е да запомнете кои лекарства детето ви приема добре, без да проявяват те странични действия. Непременно обръщайте внимание на развитието на алергични реакции към лекарствата, приемани от детето ви, и съобщавайте за тези медикаменти на лекаря. Хубаво е да запомните кога за последно е бил използван антибиотик,
наименованието му и при какво състояние се е наложила употребата му. Може би лекцията стана дълга, но се надявам да съм ви бил полезен с информацията за антибиотиците. Пожелавам ви приятна вечер и най-вече здраве! Благодаря ви за отделеното време!